Slušaj me. Zdari, evo. O, brokve, Kristo ti je mamba, brokve. Če pa da ti je mamba? Če te hilo, če te hilo. Ne znači moj život, da ću dare, hilo se. Ama, ne, ne, tebe, hora. To mi izdate mi hrvite. Koj? A, rekao ću dare, to pa vam. Kako ti gdje to si? Ne te maja kude! Pa se žal se to ubija! Mok, ne te me hora! Čavdare! Čavdare! Mak si prda! Blackbeard, Blackbeard, Blackbeard! E, tam je Blackbeard. Brda je na malo malo, brda je na malo malo, ne znam. Brda! Искам да им жена някъде. Не го пълзваме. Тя сте да ти жени. Как му да убия брада, брада, звън кров? Хора, махнете ме, изнерата ме. Как да ми вика човек? Как тя да убием грица? Как ти си мълчете и това е. Залегни, залегни, че даре, залегни. О, човек, аз ще взим само ошка. Штрай харма, виж се ли. Ето, от тук, от тук, Макси. Окей, хубаво, трай харми, но си се легави ли са? Казах, Макси, ще сте ли се легави? Аз се легава, с тъпите шилдове. Не, при пак от тъпите само. О, то сега ще ги направи. Няма ги направи, бе, да се стъп сапресър. Тук е слаб сапресъра на Ягер, тук е слаб. В смисъл такова, потато вали с него, много слаб. Потато е. Аз никога няма да ги играм. Има ли някакво оръжие, на което е добре? Макси! Този маш ще си даде само 500. Значи, оръжието на бандита е добро с сапресър. Оръжието на Фрост е добро с сапреса, ама не си ги взиваш, ще стане фейвор това. Има, има, да. В атакър не са добри, но в дефенс има оръжието си добро. Екс, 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 помпата на кавера. А, тач, а, дай next match там, another. Само нервник мога да си вземеш на кавера. Да, нервник. Вземи си рефлекс. Рефлекс му е най-удобна сена. Защото много бързо стреля и рикова и е такъв шити на удобна средба. Трябва да вземеш най-широкия медик за кавейра. Хори, шапите сега си сложа въртки обли, да си сложа нещата. Ама, добре, ако като станеш по-добър, на екото помпата ли е по-добър? Слушай, двете, значи, до останеш добър, извече си добър, макар че помпата трябва да се е по-добра. По-добри е избор, че не го играйте. Ама, добър, ва, о, хора, IQ-то няма vertical grip! Ох, ами, добре, купи Angle, но то не е защото да има vertical grip. Ма не, тя явно изобщо няма grip. Да, тя няма grip. Е, да, това оръжие няма. Това оръжие няма, ма на командото има. Еми, кое е по-добро? Еми, преисно командото се вой по-добро, ама и LG-то е добро. В смисъл, много хора го подценят, ма добро е повярен. В смисъл, мога да го играеш. Я по-я! Окей, ще пробвам една команда игра. Една... Знаете я бой? Ес, не, Сокерес. Моля? Сокерес викам, Сокерес. Is that Yaboy? Oh my god, that is Yaboy. Oh my god. Аз мога ли да ти взема IQ-то един рунд, защото много ми се доигра. Само един. Окей. Аре да пускаш, Макси. Само единичък, единичък. Ей сега. Добре, но е като... Аз съм единичък, единичък. Само единичък, единичък. Окей, взима ми рефлекс. Холографик или рефлекс да изема на... Кавея? Рефлекс. Рефлекс. Шукър байс. Ще не умерава оръжието на IQ, това третото. Знаеш ли хет хиля с него, човек? Я бой, само някакъв... Аз забрах... Абе, мен трябва ли се качило клипове, човек? Аз забрах... О, я да се бъде. Той аз съм гледал. Ей, хора, вижте ми клипа, моля ви. И трите нови клипа ми вижте, деца. И трите са такива. И трите са... Как ти се казва чанала? Как ти се казва чанала? Дулето 11 съм, дулето 11 съм. И вижте трите монтажа. Да видите какво ги правя. Прави ги леш. Токсик.
Вие с чавдария ще цъкайте на секюрария, докато се научите, ако искате. Най-добре ще цъкате на секюрария. Защо си написал само... Имаш 4 дизлайка, раз. Защо си написал само The Toxic Bandit? А не The Toxic Bandit, Rainbow Six Siege. И защо не The Toxic Bandit? Добре, ще имам 4 дизлайка, това са... Как да е обойначка? Ама аз съм ги блокнал уж. Ама аз съм ги блокнал, как така? Нямам какво да блокнал ги, не знам кой друг ще е. Освен, примерно, не знам. Таш удочев, не знам. Е, сега ще ги изгледам. Да не го лайкни. Я сега вие ми харесате да стана 3 на 4. Харесате ми да стана 3 на 4. Subscribe. Макси, играй кавера с импакт гранатите. Да си много гледал при садника. За дизлайка. Не, аз няма да ви жърваш никой. А, не. А зарено, всяк са за гад. Поговорите. Кой му да? Кой му да? Мисля, че това е рандома. Ето мам. О, после ще го гледам, чакай да се осъм. Аз тъкно това я слезам, да. Осъм дама. Поправи, Маре! Малко от не се взя. Ма за кой изобщо стреляте? Не знам. Но това няма. Насъдне! Идва съм по-дейна вечера. О, ме да му тъпо! Добре, сега да го направим, бе! Ще не искам, не искам да му вземи ми кръв сам, моте! Добре, няма те обяд, няма те обяд. А, чо, да, бе, решавай да не си го убиваш или не, не си да. Не, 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 че зар, моля те. Абе, че, даре за тебе, бе, бабняр! О, Гари! Се е идеален човек. Се няма виж, се не. О, абе, се не. Я ме виж, бе, се не и каверата е тик. Аз нищо не виждам в момента. Трупа ми е. Гледай ме, гледай ме. Гледам те, ама нищо не виждам. Идеално са. Да, виждам те. Каверата е зад теб. И те планват. Точно пред мене е. Еми аз виждам трупа зад теб, не знам, върнала ми е я. О, потато! Не има ми. Чавдара, не вегни го! Изстрели ми пистолетчето, чавдара, пистолетчето! Пистолетчето! Две, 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 той е жирна, не иде, ама не иде! Едно в едно! Чавдара, едно в едно си! Не може, чавдара, са си. Не, няма време. Е, вратата, вратата, главната врата! Дефилс, не, дефилс! Нямаш време, нямаш време! Ръчкай, ръчкай на другата бомба! То няма време да стига. Чударе, браво, добре ми. Да, бе, аз така имам, че ударам гърът на ума, че е лъжи, но ти си добре. Ало, ще взема... Взима ме ли гима?
И книжу сделал полетели на бомбу, полетели на бомбу, полетели на бомбу, полетели на бомбу. И книжу сделал полетели на бомбу, полетели на бомбу, полетели на бомбу, полетели на бомбу. Папа. Nice C4. Ара ги бием, ара ги бием, сега все сме се лигавили. Не знам, мен просто вътре ми идва се лигава на кежел, не знам защо, ама. Мога да се спрям за това. Ама аз с фронт съм стели, 7 джити, само това рано пара. Добре, махнете стига. Опа! Да тропна ли ти фризера? Абе, те къде са знали са? Те знали са къде са? Не. Краси, да ти тропна ли ти фризера? Не се тая. Не, ти не си до мене дори. Ами аз не мога, не мога да се стегна, виж ли? Пистолетчето съм? Не мога. Аре бе, човек, аз ти те ретард. Това взе тримата! Чевдаре, вие ретарди ли си с Сашката? Как ви взе тримата ми е много интерес, искам да го видя това. Не знам. Оле, майко, аз си не видя ли? Да. Ръчкаме трима на фроската, мене ме убил, защото не знаех къде и останете двамата паци. Макси, това е Клейтор. Атакерите го имат, Макси! Не го гърми, Макси! Макси, слагаме! Няма ни че остане, не го гърми, Макси, върни се, мини през него! Мини през него, бе, Макси! Това е червеното мини, че няма ти стане! Макси, давай! Макси, мини през червеното! Макси, няма да умреш! Това съм го сложил аз! Просто виж, че няма да умреш, виж, че няма да умреш! Това съм го сложил аз и само дефендерите мога да се фарат, Макси. Какво си толкова смутан? Да беш казал, че си го сложил ти! Аз го сложих, това е клеймор и само атакерите го имат. Но дефендерите го нямат то клеймор. Така ли? Да. Да, така. Ето е това! Махни, влезли тука, влезли тука. И веднага в дясно гледай. Веднага в дясно гледай. Е там трябва да има някой, внимай. О, долу, отляво, стоби, върни се. О, дай тук, гей, тук ще има един. Тук има един. Слава да, долу, тук долу. Тук ще има един, да. Не, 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 тук, стоби, Макс, дясно, дясно, Макси, е там! Това клипа и ще го снимам.